Олимпийски огън в парк Тюилери. Показвам ви го да го видите отблизко. Красотата е уникална. Това е един балон, който се издига всяка вечер след залеза на слънцето. И това не е огън фактически, това е ефект с вода и светлина с прожектори отдолу. Но ефектът е много уникален, все едно, че е огън. Много е уникално. Днеска се затваря Олимпийските игри, закриваме ги по-точно, извинявам се. Закриваме Олимпийските игри. Параолимпийските игри, не олимпийските, параолимпийските игри. И още едно красиво място да ви покажа, където Париж.